Здравейте, приятели на B1B Action TV! Аз съм Николай Хаджиев, а вие сте с предаването за мини-футбол MFL Stars. През изминалата седмица отборите от шампионатите на мини-футболна лига взеха глътка въздух преди решаващата фаза на шампионатите във Варна и региона. Точно поради тази причина в днешното издание на MFL Stars ние ще изместиме леко акцента от мини-футболните клубове в мини-футболна лига Варна към организацията или по-точно към новосформираната организация за развитие на футбол 7 и 8 мини-футболна лига. Днес наш гост ще бъде господин Димитър Димитров. Здравейте, господин Димитров. Здравейте, господин Хаджиев. Господин Димитров, днес тема на нашия разговор ще бъде новосформираната организация за развитие на футбол 7 и 8. Вашата част е доста пряко свързана с организацията в глобален мащаб, но и една нова позиция – мини-футболна лига Варна. На учредителното събрание на мини-футболна лига стана ясно, че след края на редовния сезон мини-футболна лига Варна ще има един прекрасен нов председател във ваше лице. Какви са първоначалните ви впечатления от организационната среща в Стара Загора? Първо да благодаря, че имах възможността да участвам в тази организационна среща. Смятам това ново начинание, че има своето бъдеще. Относно новата ми функция, която ми бе делегирана, да стана председател на мини-футболна лига Варна, така аз доскоро и в момента изпълнявам все още функциите като консултант в направление съдийска комисия и дисциплинарно наказание, дисциплинарния правилник. Наблюдавам за неговото спазване, така че като цяло няма нещо, което да ме изненадва с новата функция, която ще имам в мини-футболна лига България. Това мероприятие и хората, с които се запознах при учредяването ми, подсказва, че има бъдеще, повтарям се, и че надявам се, че ще има успех. Този формат ще бъде припознат от футболните хора и желаящи да го практикуват и ще стане масов спорт, както и мини-футбол 6, който в момента е толкова силно популярен, но смятам, че екипа, с който разполагаме, ще успее да наложи този формат като желан и търсен за практикуване от хората, обичащи този спорт. Избързахме да навлезем в основната тема на разговора, но няма да пропусна да задам въпроса на всеки наш гост. Как се запалихте по мини-футбола и как решихте да се занимавате с този вид спорт? Мини-футбола е съпъсващ спорт на всяко едно дете. Още от ученическите години в училищния двор се практикува предимно мини-футбол. Аз като младеж израснал през времето, в когато децата обичаха да играят на двора, често съм спортувал и играял със своите приятели на тази игра. По-късно започнах професионално се занимавам с този спорт и така дълги години бях професионален състезател. Спортно образование е свързано с футбола, работата, която след това работя в Икономическия университет Варна, в катедра физическо възпитание и спорт. Функцията ми е отново да водя представителен отбор на университета по мини-футбол. Вече 14 години се занимавам с воденето и обучението на студентите. Участвал съм в доста първенства и турнири, организирани от община Варна. И съответно така постигнал съм различни успехи, повечето от които така са положителни. Печелил съм доста често призовите купи и награди. Това ми е любовта. В един момент получих и от вас покана. Паралелно с това съм се занимавал с големия футбол, но мини-футбола винаги е съпъсвал моето ежедневие и моята работа. Да разясниме, може би, малко повече на нашите зрители, че тук става въпрос за футбол 7 и 8. Нещо ново за българския пазар, изобщо за Балканите, тъй като футбол 7 и 8 е доста популярен формат в Латинска Америка, в Испания, в по-напредналите така държави футболно, разбира се. Но за нас е нещо ново. Да, смея да твърдя, че наистина е нещо ново и така и на мен ми задават въпроси да мога да изясня какво точно ще представлява футбол 7 и 8. Някои го бъркат родители, примерно, или хората, практикуващи мини-футбола, че
понеже Футболния съюз има такива програми, не само Футболния съюз, УЕФА има такива програми за обучение на подрастващите, които да могат да влязат по-лесно в големия футбол. Така че има футбол 5, 7, 9 и при тях желанието е да се ограничат определени правила, които ще накарат състезателя да може да по-лесно да премине от едната форма на мини-футбол към вече големия футбол и да може да овладее техническите умения, съответно и правилата на играта постепенно да може да възприеме. При мини-футбола вече 7 и 8 при мъже, разликата между този футбол, който е футбол 6 и футбол 11 е, че разликата от футбол 11 е, че теренът е по-малък, съответно броя на играчите са по-малко, големината на вратата е по-малка в сравнение с големия футбол и дава възможност хора, които са практикували този спорт на по-високо ниво или пък тези с по-малка физическа подготовка, да се включат и да изпитат удоволствието от тази игра. Същевременно, нашето желание е да предложим такива организационни условия, че те да се чувстват състезателите, имам предвид, значими и да създадем един, аз би го нарекал, висококатегориен спортно-състезателен продукт, който да носи удовлетворение както на нас организаторите, така и на състезателите. Ами, мисля, че точно това е, че футбол 7 и 8 се доближава повече до големия футбол, не е толкова контактен спорт. Едно от предимствата му, нали, пред футбол 6, който знаем, че един от основните проблеми там е прекалено високата контактност. Това се дължи на малкото пространство, на което състезателите трябва да задържат топката и да разиграят и да стигнат до голова позиция. Затова и толкова контакти се създават и игрови ситуации. В футбол 7 и 8 терена е по-голям, съответно срещата на противниците един с друг ще е малко по-рядко и има пространство, за да може да се проявят и други технико-тактически качества на състезателите. Да, но пък да не забравяме, че в футбол 6 са забранени шпагатите или това е едно защитно средство за отнемане на топката, плъзгащо отнемане на топката. Вече при футбол 7 и 8 това нещо няма като ограничение и състезателите могат да го използват като прием. Единството, което няма е засадата, правило 11 от големия футбол. Така че като изключваме, че отпада това правило, всички други правила са абсолютно приложими, леко са адаптирани на спрямо условията. Отстоянието от топката при защитната стена, размера на наказателното поле, отдалечеността на наказателния удар от голинята. Така че, който има желание, ще се запознае с правилата, които ние сме одобрили, ще може да го практикува. Тук мисля, че е ред да споделиме и някои от нещата, които се приеха в Стара Загора на учителното събрание на организацията, като и вече има изготвен дисциплинарен правилник от във ваше лице, вие го изготвите. Да, и одобрен дисциплинарен правилник, правила на играта, които по принцип ни позволява FIF 7 и съответно Continental Football League. Да, Continental Football League, да, които са, нали, основните организации, които спускат някакви изисквани стандарти. Съответно, ние сме ги адаптирали, но те ни дават възможност да може според нашите условия да ги адаптираме още тези правила, т.е. във времетраенето, в размера на игрището, в размера на вратите. Така че тези основни неща могат да търпят промяна спрямо игрищата и спортни съоръжения, на които ние ще предлагаме да се състоят определени турнири или пък ще провеждаме някакви състезания. Добре, едно от много важните неща, които трябва да информираме на общността за футбол 7 и 8, че при нас потници, игра за удоволствие, по-скоро Екипировката на играчите трябва да бъде стандартизирана. Желанието, както казах, е да предлагаме висок категориен продукт, а оттам вече идва и визията на играчите, как те трябва да изглеждат. Значи, при нас е задължително условие
те да бъдат екипирани еднакво, с номера на фанелките. Съответно, ако си има спонсор, те могат да бъдат брандиран този спонсор на екипите им. Все още нямаме ограничения върху това. Да, това нямаме ограничения. Нашето първо желание е те да бъдат еднакво облечени и да се приближаваме до оня продукт, който всички ние любители на футбола наблюдаваме по телевизията. Така или иначе имаме медиен партньор B1B, който ще излъчва част от тези мероприятия и нашето желание е да не търпим компромиси именно с визията на състезателите. Другото нещо, ако не знам дали ще има такъв въпрос, но предполагам, че ще има, е относно съдийството на футболните срещи. Тук е момента да споделим, че телевизия B1B Action TV ще бъде официален медиен партньор на нашата организация и ще спомогне в това нашия продукт да изглежда абсолютно професионален, не само с телевизионното излъчване, с коментар, взимам интервюта, отзиви след срещите. Мисля си, че това е една много добра първа стъпка за развитието на този спорт по този начин, по който ние го виждаме, може би, в организацията като цяло. Аз напълно подкрепям вашите думи, казани до този момент. B1B и към момента излъчва един друг наш продукт във Варна. Ние на база на съвместни контакти, които имаме през този сезон, успяхме така да прецениме, че това е един модел, който може да се развива. И затова към днешна дата те са наши партньори в новото наше начинание Футбол 7-8, за да може да достига до хората по начин, по който ние смятаме, че изглежда прилично и добре. И така имаме обратна връзка, която също потвърждава това наше усещане. Точно така, на учителното събрание в Стара Загора много важно беше взето решението за годишен календар на събитията на мини-футболна лига, нещо, което в повечето организации го няма. Това ще улесни или ще натовари организацията, как го виждате вие, защото не малко събития. Да, благодаря за въпроса. Смятам, че когато едно събитие или едни събития са планирани на време, ние като екип организационен ще имаме възможност да се подготвим и да ги реализираме в по-добра степен. Смея да твърдя, че календаря, който изготвихме, е напълно постижим да бъде изпълнен. Имаме 7 събития, които са в футбол 7 и съответно 3 събития, които са в футбол 8. Целта не е, ние ще ги проведем на места, където този спорт се практикува или поне на този етап имат достатъчно участници, които искат да се включат. Използвайки нашия партньор B1B, това, което ние реализираме като продукт, ще достигне до повече хора, както състезатели, така и зрители. И ще търсим съответно този продукт да го развиваме още повече и да стане, както казах, предпочитан и любим за практикуване. Нямаме претенцията на този етап, че ще по някакъв начин попречим на футбол 11 и ще искаме да вземем евентуално да запълним някаква така празнота. Не, напротив, ние искаме да създадем една допълнителна възможност, която да бъде ползвана от съответно от желаещи. Също така, тук мисля, че е време да споменем, че футбол 7 и 8 практически може само да помогне на футбол 11, тъй като този вид спорт се практикува от немалко населени места, които са прекратили по една или друга причина липса на население, на играчи и така нататък, участват се в футбол 11 в регионалните групи. Но пък за сметка на това ще вземат участие в предстоящите надпревари. Първото ще започнем от град Мездра на 17 март, където там ще е примера, нали, че можем чрез един такъв формат футбол да събудим, нали, населени места, които отдавна са затихнали за големия футбол, но пък защо не и да ги възродим отново към футбол 11? Да, значи причините да няма в определени места футбол 11 са комплексни, но има такива, в които все още има население, младежи, хора, които упражняват този вид спорт, имат желание, няма организатор, който го създаде, примерно, защото, както знаем, нашите събития в голямата степен се самофинансират от участниците и ние ще се опитаме да удовлетворим потребността на тези хора да се сформират свои отбори и да вземат участие, като им предлагаме
нали, съответно и база, защото част от тези места базите или вече не съществуват, или са в окаяно състояние, а ние ще им предложим база и съответно организационен екип, който да им създаде една приятна атмосфера и те да реализират своите възможности. Господин Димитров, стана ясно на учителното събрание, че от тук нататък, нали, имаме 4 центъра за развитието: Северо-запад, Северо-исток, Юго-запад и Юго-исток. Вие сте отговорник за регион Северо-исток с основен център град Варна. Как виждате развитието на този вид спорт в Варна и региона? Тъй като не криеме, че във Варна от може би вече трета година поред ще правим футбол 8, като имаме дори международно участие предната година с от DSC Трюха в Москва на КФЛ. Относно за Варна, аз го давам като добра практика. Значи ние имаме вече изградени структури на отбори, които през единия сезон, т.е. зимния, играят футбол 6, след това тези същите отбори, съвсем малки изключения, се включват и в футбол 8 или футбол 7, в зависимост от формата, който ние предложиме, но те обичат и искат да го практикуват, включват се с най-голямо удоволствие. Тази година по същия начин ние ще отправим своята покана към сега действащите отбори. В града съществуват и друга лига, съществуват и други възможности да се спортува, но пък аз нямам нищо против да имаме конкуренция и да предложим на състезателите да изберат къде да се включат. Това, което ние предлагаме до този етап, нас като организация ни удовлетворява. Очаквам да се включат и други отбори и центрове. Имаме примера в футбол 6, от Шумен пътуват състезатели специално да си изиграят срещата. Ние пък съответно им предлагаме удобен за тях час да изиграят срещата и за да могат да се върнат по родните места. Това ще е една от възможностите от близки населени места да се включат в нашите инициативи, да участват в футбол 7 или 8 или пък в центрове, където също имат желаещи. Един от тези центрове е Белослав, където в момента в формата футбол 6 се практикува на местно ниво, евентуално да създадем възможност за футбол 7 по места и в близките населени места около тези центрове да се сформират отбори и да участват, така че да възраждаме любовта към футбола и към този формат. Интересното тук е, че ние освен с нашите мероприятия имаме възможността чрез нашето предаване също така да запознаваме хората с организацията ни, с структурата, с идеите ни. Та искам да ви попитам каква година очакваме ни футболна лига Варна под ваше ръководство според вас? Какво искате да си пожелаете като на новия пост? Като нов ръководител и силен човек в мини футболна лига? Сега не съм известен толкова с това, че се възгордявам с успехите, които съм постигнал. По-скоро аз очаквам хората, които ме познават, да ми гласуват отново доверие и аз с моите дела да докажа доколко ще бъда успешен или неуспешен. Нямам претенцията, че съм най-добрия и всезнаещ и се можеш, но пък имам претенцията, се опитвам да правя работата си максимално професионално, според това колко ми достигат силите. Ще се опитам да създам един екип на база това, което имам като наследство от вас, господин Хаджиев, и съответно да го доразширя спрямо моята визия за развитие, като основната ни цел е, че този продукт да стане любим, популярен, да бъде печеливш. Това ще ме като желание да реализирам. Дали ще се случи, бъдещето ще покаже. Добре, а освен на местно ниво, има няколко международни прояви, които са много интересни в календара на футбол 7 и 8. Като започваме с футбол 8, разбира се, май месец в Москва и юни месец в Рим, след което две от най-големите мероприятия, Световната клубна купа по футбол 7 и Световното първенство по футбол 7, което смея да твърдя, че е може би най-голямото предизвикателство пред организацията, тъй като съставянето на национален отбор е нещо много трудно, в което не всеки
може да се справи. Вие като част от управителния съвет на мини футболна лига в национален мащаб, там как виждате място на България на карта на футбол 7-8? С оглед на това, че ние сме новосъздадена организация и тепърва ще усъвършенстваме своята работа, не възлагам супер големи надежди и очаквания да отидем да победим, да станем шампиони. Смятам обаче, че на база на турнирите, които сме предвидели, ще имам възможността да селектираме наистина най-добрите състезатели, които дойдат и участват там. Най-отговорно ще заявя, че желанието ми е и винаги ще бъда за това, да бъдат избрани наистина състезателите, които са в най-добра спортна форма и когато отидем да се представим на някой форум, да знаем, че това е било най-доброто за нас, въпреки че винаги има субективна оценка на човека, който ще даде своето мнение, но смятам, че екипа, с който разполагаме, са достатъчно искрени и честни хора и няма лобизма да е водещо нещо при тях, а просто максимално да излечеме от тези турнири, да селектираме един отбор, да избереме подходящо лице за треньор, който да ни представлява разпознаваемо в тези международни срещи и така да успеем да направим едно добро впечатление, а пък резултатът е да бъде такъв какъвто е, ние да направим каквото трябва. Ами, благодаря ви много, че бяхте наш гост. Надявам се отново да се срещаме, за да може да направим един анализ, може би, в... На края на сезона, с най-голямо удоволствие. Значи имаме едни очаквания. Надявам се, че след края на сезона ще ги потвърдиме или пък не това, което сме набелязали като цели. Аз искрено се надявам, че целите ще бъдат изпълнени и така ще можем с така един оптимизъм да си пожелаем и бъдеще прояви да продължават в тази насока. Добре, финални думи, господин Димитров. Какво ще пожелаваме на участници, зрители и почитатели на Футбол 7 и 8 вече. На всички участници, които ще дойдат да се състезават в формати 7 и 8, искам да кажа, че ние ще се опитаме да им създадем едни справедливи, честни и равни условия в спортното състезание. Съдиите ще вкарам тук момент, обещавам да подберем достатъчно качествени съдии, които да свират това, което виждат и състезателите да останат с убеждението и впечатлението, че наистина са отсъдили това, което са видели, да останат доволни от отсъждането им, да запазят здравето си, да останат удовлетворени и да продължават да не имат доверие. Уважаеми зрители, днес наш гост бе Димитър Димитров, член на управителния съвет на мини футболна лига и председател на МФЛ Варна. Вие бяхте с предаването за мини футбол МФЛ Старс. Аз съм Николай Хаджиев и ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.